Така. Тук спряхме, не шугам се. Делчински извор. Делчински извор. Белчински. Отделно извор. Белчински извор. Чин като чин. Ски като ски. Из като из и вор. Бел като бел. Ами бел, бял. Чин като чин пагон. Ски, нали, ски като ски. Скишка, примерно, ски свам. И из. Вор, por favor. Така. Тук няма. Тенискорта. Ето го. Бях има някакъв кош тук. Това е мое, бе. Дири, той е мой кош, бе. Баси, бе, бе. Така. Сега отиваме в колата. Малко. Че ни се доспа. Дрънем 1 час. Изгоним ни от дома. Поседаме. Затворяме. Така. Как сте вие, братя и сестри? Сигани. Шимара, бе. Сиган. Я го извора. Това е вечински извор. Да, извора е това. Ако някой не знае.